Преди много години, докато бях телевизионна водеща, имах възможност да работя с колеги, знаещи, можещи, много от тях и сега са на екран. Изведох една много печеливша формула за себе си и тя е, че човек среща в живота си така наречените вдъхновяващи играчи. Учих и една друга формула от един мой колега, който и сега е на екран, и тя е, че телевизията всъщност е занаят и този занаят се краде, той се учи с гледане. Ще ви цитирам един страхотен дизайнер, който казва: копирайте, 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 докато откриете собствения си стил. Когато ви предстои изказване, влезте в интернет. Там има вълнуващи говорители. Слушайте как го правят. Паузата, дикцията, как е изградено това изказване. Вижте как се обличат хората в вашия сегмент, във вашата област. Откраднете идеи оттам. Докато се изграждате, копирайте. Така по-лесно ще откриете собствения си стил.